Интернет, това е 21 век, дигиталната среда дава тласък на електронната търговия и възможностите да имаш не само по-голямо избор, но и да избираш по-качествени продукти. За жалост, електронната търговия в рамките на Европейския съюз все още е на ниско ниво и затова са предприети стъпки за нейното развитие. От друга страна, хората с независима позиция в глобалната среда трябва да бъдат чути от политиците. Мисля, че това е независимост и мисля, че те могат да направят едно свързващо звено между знаещите медии и политиците, които са притиснати от това, че хората знаят и че могат да задават конкретни въпроси и да ги коригират тогава, когато те не знаят. Самите блогъри, макар и хора с независима позиция, са на мнение, че срещи с политиците са необходими. Един такъв досег с политиците ще ни покаже те какви хора са. Тоест да знаем ние как да подхождаме към тях, като ги критикуваме все пак. Къде е границата между политиката и независимата им позиция, все пак е дискусионен въпрос. Да го отразиш след това безпристрастно, в смисъл само да кажеш, ето аз бях тука, някои медии не дойдоха, защото партията не си плати, за да се отрази това събитие, което често се случва. И единственият начин, както и от последното гостуване, от едно скандално гостуване на господин Станишев в Техническия университет, което не беше излучено никъде, единственият начин да бъде разбрано това е от хора, които са присъствали в залата и които не посмяха да го напишат в интернет. На срещата с блогъри Меглена Кунева посочи РЕТ-ТВ като първата телевизия, която разчупи леда и даде място именно на хората с независима гражданска позиция.